Здравейте, казвам се доктор Николай Гешев и съм акушер-гинеколог. В 18-22 гестационна седмица, оптимално 20-та гестационна седмица, се извършва втората фетална морфология, която е свързана с оценката на анатомията на плода. Основните ултразвукови прегледи продължават до края на бременността, веднъж месечно, освен в случаите, когато имаме рискова бременност и е необходимо те да се правят по-често. След 30-та гестационна седмица започва проследяването на детските сърдечни тонове чрез тяхното мониториране с кардиотокографски записи. Това мониториране е веднъж на 2 седмици, освен в случаите, когато се налага да бъде по-често, до 36-та гестационна седмица. След това мониторирането продължава веднъж седмично.